Аз съм Алекс Лазаров. Какво имам всяка? По една ракета, може и две, може и три, зависи кой колко има. Също така множество дрехи, с които да се преоблека, след като си изпотя и съм играл по-дълго. Много е важно да се грижиш и за околните, за да няма недоволни. И също така кърпа, с която се бърша, и да не изглеждам все едно съм излязъл от басейна току-що.